Не, там не. Но той бялото и драка. Ох. Маля. Давай. Давай. Ого. Оп. Къде? Чакай, айде, няма да се... Спокойно. Айде, бъде. Ей, ти. Касаш бунга. Опа. Лик. Оп. Айде, бъде. Охо. Оп. Къде отиде? Оп. Яка бурбица. Как се бурят. Охо. Полека. Ало? Добър ден? Да? Да? Това за къде точно? Бензиностанцията където е? Да. Проявявам. Утре, да. По кое време да дойда? Не е проблем, свободна съм. Къде? Добре. Идеално. Добре, значи така се разбираме. Кого да търся? Добре, благодаря ви. Да. Там точно около връзното се пада, нали? Там към къде се завива към Грейсто Комерс. Преди завоя. Да. Добре. Благодаря ви. Лек ден за сега. Чао. Мисля от бензиностанцията тук долу. Ама за какво? За какво? Ами на Марешкито. Само че тук Какво долу. мариш? Бензиностанцията. Да почваш? Мина интервю учи да. Опа. Да, на Маршки е хубаво, да. Аз там сме зарижали, да. Оп. Оп. Чакай малко.
Айде. Айде, вон. Айде. Айде, спирай го. Ай, стига, край на румта. Ай, Ей, Оп. да се пак почнаха. стига толкова. Къде? Мушичката. Къде? Оп, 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 оп. О! О, как се бие. Охо, оп, оп, о. Мъжкото вие какво прави радио? О, я... Ох. Ау. Оле. Оле. Айде. Я съм милуете. Айде. Стига тук. О, стига сега. Охо. Оле. Станаха на кълбета. Опа, опа, по-полека. Оле. Ай! Ей, как подскачат. Давай, давай, гръди. Ай. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу. Мяу, мяу. Ай. Ай, край на играта.